Здравейте, хора! Днес ще правим слайм. Нужни съставки ви са. Това е миналия слайм. Нужни съставки ви са. Това е на силе брашно, което на нас ни е кутийка, Саню. Ето това, пяна за бръснане. И шампуан, който първи добавиме. Ето това. Сипваме мън. Стига толкова, че ще стане бъркоч. Да. И не разбъркваме. Аз съм спената за бръсна. Добре. Слагаме половина Елиза. Елиза. Това е моята ма. Много важно. Не, чакай, още не. Сложили ли сме само половина лъжичка? Ще направя. Още малко. Късно вече слушах. Мато се покри. И вече почва да се получава слайма, вижте. Сега като добавим и пяната за бръсне, кое... Малко! Стига! Много сложи. Много стоп. И добавяме още брашно. Половина лъжичка. Гледайте. И вече почва да ви става по-мекичко и по-мекичко и по-мекичко. И вече е готово. Да. Ето го слаймът.